И здравейте всички, ви боксирам, аз съм Minecraft долу на Лорад и днес снимам моят 10-ти епизод на Need for Speed Underground 2 кариерата ми. И тук карам сега в момента с Mitsubishi Lancer Evolution. И е перфектна количката. Какво ще правим? Ще обикаляме града, ще дрифтим наляво надясно и ще направим някой аутрън. Правя графиката. Вече би трябвало да се вижда по-добре. Преди 2 епизода беше много зле. Ето пичага тука. Сега ще го настигнем и ще видим къде е. За да може да се посъстезаваме. Опа, да се гонкаме малко. Бати се легаве и гледам на другаде. Сега да си оправих микрофона сега. Много гадни завои има. Това е проблема. И ако искаш да караш по-бързо, няма как да стане без да се бустиш. Уоу. Уоу. Водим го, започваме да говорим дали този аутрън ще бъде печеливш. Да. Още е първи аутрън, печелим. Ето чуйте двигателя. Сега ще го намаля, за да чуете мен. Така че ще е по-добре. Сега намерихме още някакъв друг. Ой, той май е с Mitsubishi Lancer. Нека да имам кое Mitsubishi бяга повече. Уоу. Неговото се изстреля доста напред. Нека да видим Mitsubishi срещу Mitsubishi. Кое е по-добро? Уоу. Прецакаме. Мега гадните завои има тук. Мамка му. Сега тук трябва да го настигна, иначе ще изгубя момента. Ето, изядахме го. Браво на нашото лансърче. Уоу, какъв лак. И някой ми пише в скайп, който и да е, ще му обърна внимание после. Нека да видим сега лансъра колко може да дигне. Но тук не е права магистрала. Уоу. В смисъл, не е прав път, не мога да изпъна. И сега се настигнахме. За сега победих само в един аутрън срещу Mazda май. RX-7. Ууу. Като не знаем на къде да тръгнем е така. И дали ще го бием и сега, втори аутрън. Тази кариера, да. Перфектно. Перфектно каране. Този епизод стана доста добър. В смисъл с това, че победихме. Два пъти да намерим още един пич, който с него да направим една гонка. Тая гонка обаче да стане леко малко по смисъл трудно да се победим един друг. И с това май са гонкахме вече, ама. Аре, е царвул. Ей, сега ще му развием гайката на този църволяга. И водя го с колко? 100 метра. 120. Воу. 90, 73, 74. 90, 100. 120, 130,
40 намаляха. Тук много гадни завои, ама това Outrun ще бъде доста труден. Вървят срещу мене всички коли. Не, трябва да го бия. Талант бях трябвало да го бия. Ето, че този Outrun стана по-труден, тъй като... сега ще му настигни. Воу, обърнахме колата. Ето, той ме подмина. Сега да видим какво ще направим. Дали можем да се повърнем в играта. От сърво бяга много. Виждате как се опитва да ме обърква. Бягай, бе, майка ти умреляк. И заради тази кола тук всичко стана. Няма значение, както и да е. Да, два Outrun победих и един загубих. Случва се да се загуби, то е по моя грешка. Просто ми лагна и не видях след това какво стана и съм се блъснал. Добре, това беше от моя... Мисля, че трябва да бъде 10-ти епизод. Дано ви е харесал. И чао, до следващия клип.